Знаешь, что? То на татах. Как избежать тия неща интернет-мрежите? Или ако искате да го оставим да си говорите това, така също може. Нямам против. Как изглеждат тия неща? Имате хостове или компютри, които имат мрежови карти, които са вързани в някакви устройства, които устройства са вързани едно с друго. Диаграма от вида, който аз много обичам такива диаграми да рисувам, квадратчета с линии между тях. Много просто диаграмки. Как се изглеждали нещата преди? Значи в момента така изглеждат обикновено етернет мрежите, т.е. има някакви устройства по средата случва. Етернет е почнал от едно нещо, което е коаксиален кабел, към който всички хостове, които са включени в тази мрежа, са забодени с такива вилици в коаксиалния кабел. Тап, ако се казва на това. И това, дето на тая диаграмка пише тап и е посочено с стрелка, изглежда като вилица, която забожда от коаксиалния кабел. На този коаксиален кабел му викат The Ether. Диаграмата е от 70-те години, като са правили етернета. И през, нали, The Ether представлява това да има лъзъче. Тапа, коаксиален кабел и тапа в другия край и всичките хостове са забодени в него. Що ви го разправим това? Защото на логически слой етернетът продължава да изглежда по същия начин. Тоест, въпреки тия случва по средата, всички хостове, които са вързани в етернет мрежата, имат иллюзията, че са вързани в същата физическа коаксиален кабел среда. По край това с етера и така нататък, има един обсолит режим на етернет, който се нарича half-duplex етернет. Такова нещо малко вероятно да видите. Тоест, ще трябва да се постараете в момента дори да си купите устройство, което го поддържа. Не, всъщност лаптопът ви го поддържа, ще трябва да се постараете да си купите устройство, такова централно устройство, което да включите, което да поддържа half-duplex интернет. При half-duplex интернета станциите в тая среда могат да говорят една по една. Т.е. говори едната, изпраща си нейните данни през ефира, говори следваща станция, говори следваща станция. Има някакъв механизъм, през който се контролира да не говорят едновременно. Откак имаме свичове, няма half-duplex ethernet. Повечето курсове по мрежи продължават да чоплят в този half-duplex ethernet, как точно какъв начин работил и така нататък. Според мен това е излишно. Що? Защото просто няма да го видите на практика. Half-duplex. Логическа топология. Може да си представите следното нещо, как работи етернета на логическо ниво. Всеки от хостовете, като изпрати пакет, този пакет се вижда от всички други хостове в етернет, в този етернет сегмент. Тия, които разбират малко повече от мрежи, знаят, че това е абсолютна лъжа, не работят на практика така нещата, но за момента да си представим, че така работят. Това е в общи линии достатъчно. Тоест, приложението отгоре, IP, не разчита на нищо повече от Ethernet средата. Ако имате няколко машини, които поддържат си говорят IP, върху Ethernet мрежа, те по никакъв начин не разчитат на това, че ако пакетите, които пращат, се виждат от всички, това е окей за тях. Това е ли също кажа, че е интернет и се едно вързва към един кабел? Това е Ethernet. Да, е само. Да. На по-горното ниво, защото се появи това въпрос явно, на по-горното ниво имаш локални мрежи, които са свързани една с друга през рутери. Рутерите стоят и в двете локални мрежи. И рутерът получава и пакета, съблича му етернет хедър от едната мрежа, облича му етернет хедър от следващата мрежа и го праща през следващата мрежа. Всички рутери, когато в ядрото на интернета, ако има такова нещо, да. Не са ли вързани заедно? Не. Топологията на интернета е като един доста сложен граф от рутери. Няма централна мрежа. Няма една мрежа. Да. Доста сложен граф от рутери. Ще стигнем до IP-то, там има малко повече света. Други въпроси? Физическия слой.
най-често срещания физически слой, който ще видите, са така наречените base theta или base T. Гигабитовия вариант, който повечето имате в лаптопите, се нарича 1000 base T. Някой като ви каже гигабита етернет, обикновено има предвид точно и този конкретен стандарт. Тия неща са backward compatible. По какъв начин? Едно, конектора, който ползвате, е същия за всичките base стандарти. И две, мрежовите карти, обикновено мрежовите карти, които поддържат гигабит, поддържат двете скорости надолу и 110. Тези физическите стандарти, да. Някой знае ли какво означават и тия буквички отгоре? Колко знаят какво означават буквите? Вие сте абсолютно гикове. Това е бял, оранжево, оранжево, бял, зелен, син, бял, син, зелен, бял, кафяв, кафяв. Е реда, в който се подреждат ето тези жички ето тук. Бял, оранжево, оранжево, бял, зелен, син, бял, син, зелен. Виждаме някъде я чак. Не знам ще какво прави тук. Не мисля, че е чак толкова важно. Физическия слой на интернет изглежда по ето такъв начин, за който ме е виждал Ethernet окабеляване, както беше. Това са пач панели, които в общи линии стигат до някакви розетки по стаите. Тук има ли в тази стая на розетка? Да покажем. Е, тук е скрита, да. Някой да, ако не сте виждали, елате да я видите после. И такива. На това нещо му казват cable porn. Както има сървър порн, има и за кабелни системи някои хора просто си умират от кеф, като видят нещо така добре направено. И тук виждате 5 човека работят усилено по изграждането на нещо такова. А добре, тия кабели не се показват, това е една мрежа или служба с всички тези кабели? Това е структурно окабеляване на някаква сграда. Това е една интернет мрежа. И също това са лукари някои от тях, изгледат мрежа. Зависи как е конфигурирано, да. Логически. Специално за тази мога да разкажа, защото това е на софтлея на един от дейта сетовете им. Те са с различните цветове, да. Да. Но хайде да не завиваме там. В общи линии, като види човек нещо такова, какво може да каже? И това е зад един пач панел, какво се вижда. Нещо, което знаем със сигурност е, че това си не показва, че не е по-дълго от 100 метра. Даже не 100, ами 80, защото освен кабела, който е вграден в кабелната система, имате пач кабели в двата края, които трябва, нали, общо заедно с вградения кабел да станат 100 метра. Повече от това само от картинките няма как да познаем. Тук са оцветени в три различни цвята кабелите, защото тия конкретните си имат идеология за ще ползваме този цвят за и този вид мрежи и този цвят за другия вид мрежи. Също и по такъв начин могат да изглеждат нещата. Ще да се избазикам, че това е снимка в ФМИ, всъщност не е. Ама тотално изглежда сякаш в ФМИ. Тук се гледа реално. Да. Етернет също живее и върху други среди, не само върху медната среда. Има етернет върху оптични кабели от разни видове. Едно влакно, две влакна, сингъл мод, мулти мод. И тук съм изборил някои от оптичните слоеве. Един от механизмите в етернет се казва auto-negotiation. Това ви споменах, че може една карта на лаптопа и да работи на различни скорости. Единият начин, по който може да стане това е с auto-negotiation, с станцията отсреща, което е някакъв low-level физически протокол между двете станции, се разбират какви скорости поддържат и избират най-бързата и работят на нея. Друго нещо, което се negotiation при същия механизъм е едно нещо, което се казва flow control, да че го спомена после. И друго нещо, което се негошейтва през този механизъм е дали е кръстосан кабел или не. Да. Въпрос? Да. Ще ограничен 100 метра? Тия
base test, стандартите са специфицирани за конкретен вид кабел 100 метра. Ако направиш кабел над 100 метра, какво става? Ако ти е хубав кабел, ще работи. Ама трябва да е above spec кабел. И трябва да не минава пък е нещо, което да му шуми. Ако е примерно 99,9 метра, мисля, ще стане проблем? Проблема е чисто физически. Да. Електрическия сигнал затихва след толкова метри в този кабел. Ако кабел е с по-дебели и медни, а не алуминиеви жици, може и повече. Да, ще имаш някакъв пак е по-звече към 100 метра, ще стане. Реално, не, ако питате какъв е лимита на Ethernet, 250 метра е нещо, което физически повече не може да минете. 250 метра е максимума, който някой е постигал с нормални карти, без някакви други неща. Ама това не се прави. Да, не се прави така. Трябва да има нещо, което да го усили сигнал. Да, да, да го повтори. Трепитна. Да. Случва да това не се прави. Как се свързва нещо континент? Това е за една друга лекция. Това е за 100 метра, 100 метра, 100 метра, има свичове. Не, не, че най-големият проблем е закамването на свичовете. В смисъл, другото нещо сигурно ще работи, но закамването на свичовете е голям проблем. На по-друг мащаб са системите, които се правят. Това е една тотално... Докато не легне кита в кабел, е. И т.е. има... Интернета представлява... Трябва, че всъщност ще пратя ни една лекция да съм правил на темата. Как изглежда цели интернет на това ниво. Трябва ли там с този смарт, където кабели, логични, да. Мултиплексери, да. И там има интересни физични проблеми. Interesting enough. Единият проблем е с захранването на усилвателите по пътя. Защото не можеш да имаш електроцентрала по средата на океана. Трябва да кабел кабел от двата края и това се прави с едни потенциали от 5000 волта DC. Защото като си на 5000 км това затихва по пътя 5000 волта. Да. Подредата на кабелите е бяло лази. Да. Това е по-скоро вътрешно може предполагам, това конвенция не е изисква. Конвенция, която е хубаво да я спазвате, защото ако участвате в каквато и да е по-голяма система, или в която и да е по-голяма организация, следващия човек да ето хване този кабел и той ще очаква да е посъщава. Не, само това. Нещо като holding standards. Реално чифтовете, те са усукани. И самия кабел се казва twisted pair, защото всеки един чифт, бяло-оранжево, оранжево, един чифт, то е усукан към себе си и след това всички останали, с всички останали чифтове също е усукан още веднъж. Идеята на това усукване е електрическите сигнали да не избягат извън кабела, да останат вътре. Тоест, един друг, електрическите сигнали влияят на електроните, така че другите си останат в кабела. Иначе имате излизане на електрони от кабела, което е реално загуба на електричество, което е затихването на сигнала. Да. Чисто физически това са двата най-добре за този тип усукване, защото всеки един от чифтовете е усукан с различно разстояние спрямо останалите чифтове, за да не си пречат един друг. И, ако не спазвате тази подредба, на 10, 20, 50 метра кабел няма да имате никакъв проблем. В момента, в който го направите на 100 метра кабел, ще имате загуби в кабел. Но това е ако, да кажем, че първият чифт е бяло-оранжево, вторият чифт е бяло-зелено-зелено. Ако той е първият чифт, го замените с втория чифт, кабел пак ще работи. Заменими са чифтовете един с друг. Но ако ги разделите по някакъв начин, няма да работи толкова добре. Или изобщо няма. Има общо 4 стандарта за twisted pair кабелите, като два от тези са специално за Ethernet мрежи и другите за телефонизация. Кое дали е добър проблем? Мисля, че по някакви конвенции блокаха устройства, но не са точки погреби, имат различни конвенции. Не, има правата и обратната подредба, което в общи линии, в смисъл ще стигнем до него след малко. Но идеята там е, че има в 100 мегабит Ethernet, например, има чифт, който се ползва за трансмит от едната станция към другата, и чифт, който се ползва за ресив от другата станция към едната. И ако тия не са вързани трансмита към ресива, няма да работи.
просто физически древен проблем. Последен въпрос. Аз може да се трудно да дам на малко въпрос. То не е ли? Трябва ли по една тъжичка да влиза, по другата да излиза? Не е достатъчно просто да имаме две кадърчета. Значи трябва да цели осъм. Не. Едното е, значи в... Има различни, там има и други физически медии. Например, Ethernet работи върху коаксиален кабел, който е само една жица за сигнал и една жица за земя. Втората жица, ако нали, е част от това е екранировка, да, нали, да не пречи на сигнала по тази едната жица да се зашумява много. Може да махнеш тази втората жица и да си ползваш земята, дето е в контактите. И пак горе-долу ще работи, само че ще се зашумява тази една жица повече. Един от там физическите идеи за как може да защитиш този сигнал е, че вместо да предаваш сигнала веднъж, го предаваш два пъти, веднъж с положителна нали, веднъж сигнал и веднъж инвертиран сигнала върху два отделни кабела, които са усъкани по този начин. Това нещо се нарича differential pair. Диференциална двойка, му казвам. Нали, за всякакви сигнали на по-високи частоти е предпочитания начин за предаване на сигнала. Защото излъчването от двете се канцелира. Нали, т.е. ако не си вътре в самия кабел, и го погледнеш отвън, излъчването на двете се канцелира отвън. Съответно и обратното, т.е. интерференция върху кабела, върху единия сигнал е с плюс, върху другия сигнал е с минус и се канцелира така. Да. Не, физика. Върху двата сигнала е в същата посока и се канцелира така. Топс. Атаки. Това е физическа среда. Denial of service атак върху физическа среда е да срежем кабела. И това ви е първият пример за denial of service атака. Какво значи denial of service атака? Че потребителя ще престане да му работи услугата. Той, който опитва се някой да си свърши работата, обаче ви сте срязали кабела и не става. Става също с интерференция. Мобилните телефони имат достатъчно силен излъчател, че пречат на Ethernet. Тоест, ако пуснете мобилен телефон да си говори, го сложите върху един Ethernet кабел така отгоре, но вероятно да не работи добре в този Ethernet кабел. И телефона също да не работи много добре, но и двете неща. Да, да. Няма работа. Също тези физически айтами, мрежовите карти и случаите, имат някакви физически ограничения. Тоест, те са способни да поемат до еди колко си волта over voltage върху кабела, нали? Но ако пуснете 200 волта върху този кабел, това ще ги счупи. И това е физическа повреда на устройството. Как се прави Ethernet? Това е някакъв междукредитивна Също. Тъй като аз му описал това. А, ти си. Да. Интерференс, когато е външна среда, имам пред, примерно, уминесцентните лампи са изключително проблемни за UTP кабелите. На Shielded 300PL кабелите много им влияят тези уминесцентни лампи и те интродюсват нойз в кабела, който пречи на сигнала. Имаш друга ситуация, при която просто девайса, с който работиш в Ethernet, т.е. физически лаптопа ти поред някаква причина, интродюсва нойз в сигнала, който изпраща така или иначе в мрежата. Двете неща са различни. Едното е външен фактор, а другото е девайс, който е вътре в мрежата. И двете правят реално едно и също нещо, но са по различен начин постигнат. Тоест, особено за тия shared media Ethernet мрежи, където нямат switch по средата, е изключително лесно да... Включваш ново устройство, което, да кажем, заземяваш направо в Ethernet. Средата, да. Физическия слой, подслушването на Ethernet, той по никакъв начин не е защитен Ethernet сигнал, т.е. е гол сигнал върху жица, може да се подслушва. Т.е. всякакви идеи, че тъй като е Ethernet мрежа, therefore не ни трябва крипто, според мен са голямо заблуждение. Що? Защото 100 мегабитовия Ethernet се подслушва с ето това сложно устройство, състоящо се от жици, нищо друго. И
да скриеш малка кутийка, дето да говори Ethernet някъде под двойния, под таван, например, или в някой шкафче някъде, лесна работа. Под малка кутийка трябва да дефинираме 2 на 2 см, да, на 1 см височина. Това е малка кутийка, която говори Ethernet и има примерно 64 гигабайта сторидж. Да. За 100 мегабита, не, всъщност с гигабита почва да става по-сложно пасивното послушване. Това е само с това да гледаш кабел отвън, да можеш да разбереш какви сигнали се предава през него. Защото на гигабита са 4 двойки двупосочни. И, там само с гледане на кабел отвън, трудно можеш да познаеш кой сигнал е за едната посока и кой сигнал е за другата посока. Там на станциите е доста по-лесно. На 100 мегабита обаче е супер лесно, защото сигнала за едната посока на една двойка, сигнала за другата посока на друга двойка от кабела. И подслушването е въпрос на да засечеш нивата на сигналите, да си ги запишеш. Auto-negotiation-а с подходящ шум върху кабела може да накарате Ethernet да се негошиейте на 100, а не на 1000. Downgrade атака. Да, downgrade атака. Нагоре по слоевете. Въпросът тук. Малко. Това звучат ли ви като feasible атаки? Не. В Ethernet стандартно не е. Т.е. Ethernet няма, нормално няма крипто в него. Казвам, че нормално няма. Т.е. освен ако няма някакви специални усилия да положите, че да имате криптиран Ethernet на това ниво, обикновено Ethernet фреймовете са голи фреймове, не са криптирани по някакъв начин. И за да правите криптиране на това ниво, трябва двата края на двете станции, които са на тази жица, да го поддържат. Тоест, дори да имате switch, който го поддържа, трябва и картата в лаптопа да го поддържа, което е рядкост. Е малко безмислено, защото реално с един бърз анализ може много лесно да се види на какво сте направили. Не, в смисъл, ако има работещо крипто, което не може да се даунгрейдва на некриптирано. Окей. Тия всички auto-negotiation неща в всички кори, не само Ethernet, не само SSL, може ли да се каже, че е някакъв клас от атаки, които са много приятни за използване? Даунгрейд неща. Много неща, в смисъл, има много атаки, които разчитат на този тип механизми, нали, т.е. на поддръжка. Като имаш поддръжка на legacy хардвер, който говори стария протокол, трябва да има някакъв начин, по който или детектваш, че говориш с legacy, нали, с legacy нещо, което е трудно да се секюрне. Добре, няма въпроси явно на топ. Върху тези жици, т.е. имате физически слой, който е способен да предава байтове от данни. Т.е. двете станции, като вържим този лаптоп и другия с една жица, на физическия слой може едната карта да праща байтове, другата да ги получава. Как се интерпретират тия байтове? Вече един слой нагоре. Ethernet фрейма изглежда по ето този начин. Имате destination MAC адрес, source MAC адрес, Ethernet type, payload, checksum. Освен това, дето му казват фрейма, има и разни там полуфизически неща преди и след самия фрейм. Т.е. преди фрейма има едно нещо, дето се казва preamble и frame start delimiter, което, ако гледате с sniffer Wireshark, който ви показах на компютъра, тях няма да ги видите, защото това са неща, дето мрежовата карта се занимава с тях. Това са неща, които мрежовата карта ползва, за да установи, че сега ще започва фрейм. Т.е. има някакъв определен патърн върху жицата, с който казва е сега започва фрейма и след това започва тия destination address, MAC address. Той е логически слой на Ethernet, се грижи за едно от нещата, които прави, че се грижи до някъде за защита от грешки на физическия слой. Има една чексума, е там накрая. Е там. Това не е криптографикли strong чексума. Тя е там, за да пази от случайен шум, а не от атакуващ. Да знаете.
Има някой, който не знае какво е чексум. Всички ли знаят какво е чексум? Добре. Горе-долу. Чексума. Сума за проверка. Да. Опитах се малко систил псевдокод да напиша. Проблема с това систил псевдокод е, че в си няма variable length масиви. Нали, но ако се представите един структ в си, Ethernet фрейма е ATOL структ. Може да се дефинираме типа MacAddr.t като char масив с 6 байта. Дължина. Тоест, пробайтов чип, N по 8 бита payload и 4 байта CRC накрая. Дължина на фрейма 1500 байта, до 1500 байта. Header е 14 байта, минимум фрейм са 64, което значи, че е този payload е най-малко 46 байта. И освен 1500 байтовия стандарт, който всички Ethernet станции са длъжни да поддържат, има Ethernet мрежи, в които се ползват по-големи фреймове, те се наричат Jumbo Frames, обикновено се настройват на 9000 байта, което е извън стандартно разширение. Това е един от случаите, в които отиде човек и пита IEEE за това нещо и прочете стандарта. Там пише нищо такова, това не съществува. Ethernet работи до 1500 байта, но всички имплементатори на стандарта са решили, че това не им стига и поддържат и до 9000 байта. Тоест някакво извън стандартно common sense съглашение между имплементаторите. Да. Не е стигнало до там. Не знам. Не, има и древни проблеми с backwards compatibility, защото тия дето... Тоест, твърдението на стандарта е, че трябва да можеш да фанеш същия Ethernet фрейм и да го трансмитваш върху 10 мегабитов Ethernet. Тоест, ако имаш някаква мрежа, в която има 10 гигабита и 1000 пъти по-бавното 10 мегабита на някоя друга връзка в тази Ethernet мрежа, то по-големия пакет няма да може да мине през по-бавната мрежа. Защото разчитаме някакви неща на по-бързите Ethernet варианти. Но, опресната се. Бройки пакети в секунда на Ethernet. Ако пращате малки пакетчета, примерно малки DNS заявчици или малки IP пакетчета, на 10 гигабит Ethernet може да пращате 15 милиона пакета в секунда през една връзка. Нищо работа. Проблема с тия числа, що съм ми сложил тук, е, че са малко системите, които могат да приемат 15 милиона пакета в секунда и да се справят с тях. Тоест, ако имате... Ако сте в една локална мрежа с неща, които искате да атакувате, не знам що ще искате, но неща, които искате да атакувате, тия локални мрежи са достатъчно бързи, че вие да можете да им пращате някакви огромни милиони пакети в секунда и да overwhelmите сервиса, който ги получава тия пакети. Защитава само грешки, върху грешки в физическата среда CRC-то. MAC адресите са 6 байтови, 48 битови. В тях има 24 бита и 24 бита, които са, едните са на организацията, която го е издала този MAC адрес. Другата е сериен номер на мрежовата карта в общи линии. От тия 24, старшите 24, има два, които са специални. Единият е глобално локиран или локално локиран. Локално значи аз съм си го измислил този MAC адрес. Другия бит е broadcast или unicast. Unicast или multicast. Което значи този фрейм е адресиран за една станция, този фрейм е адресиран за множество станции друго. Как изглеждат тия MAC адреси? Как може да ги видите? Windows, извинявам се. Под Linux се прави IP-Link show DFTH0. И то е, ето тук е MAC адреса на вашата мрежова карта. И като погледнете таблицата с те, които ги издават тия MAC адреси, може да видите, че това е MAC адрес, който е на фирмата AsusTech, който в случая се прави дъното, в което е тая мрежова карта. Обикновено е той, който прави чипа на мрежовата карта, който издава MAC адреса.
Но в случая това, който прави дъното, по изключение. Тоест това OUI е всъщност база данни с... OUI-то, да. Тоест има IEEE ги раздава на производители на Ethernet оборудване. Това е пак за байт ордера. Лъжицата вървят от старшия към младшия, защото в мрежите така са нещата. Още едно нещо за MAC адресите и после ще ви покажа Wireshark. MAC адресите по никакъв начин не са защитени от промяна, т.е. няма хардуерна защита във всички Ethernet устройства, която спира да смените MAC адреса. Смяната на MAC адреса е въпрос на една команда на манера. Т.е. казваш, искам MAC адреса на картата от сега нататък да е той другия и си след като другия адрес. Често, особено като има разни по-логически и виртуални устройства като виртуални машини, тия MAC адреси се генерират, т.е. те се измислят горе-долу случайни такива. Някакъв пост алгоритъм. Да. Това не е проблем, ако промени MAC адреса на тази карта? Какъв проблем? Ако в същата Ethernet мрежа има още един такъв, да, проблем. Ако на същия Switch има още един такъв, да, проблем. Даже това е една от атаките по-нататък. Ако се намираме в VPN, зависи с някакъв хостинг провайдер, да, който има вършо правят с VPS. Да. Там много машини с едно място. Да. Тоест, виртуалните VM Networking, обичайната схема, която се ползва, е, че виртуалните машини се свързват към един бридж, който се държи като switch-овете, за които ще говорим следващия път, защото днес няма да стане време. Тоест, той е там софтуерна имплементация на същото. И в него може да има някакви филтри по MAC адреси. Ама може и да няма. В много от случаите няма. Да. Аз тоест... моята виртуална машина каже с да. MAC адреса някаква друга машина от този... Ако нямат филтри по MAC адреси, може да почнеш да получаваш трафика за нея, заради нещо, да че говорим за него. Това не е голям проблем за... Проблем е. Тоест, сигурността на... Има го момента с мрежовата сигурност, че като ти пропадне сигурността на някакво ниво, почти няма какво да направиш нагоре, че да се пребориш с това. Особено за denial of service. И т.е. особено за прекъсване на услугата. Ако имаш някаква криптографска система нагоре като TLS, версия 1.2, това те спасява от подмяна на човека, с който говориш, подмяна на данните, които обменяш с него. Но пробив, такъв пробив, т.е. от една виртуална машина да можеш да афектираш по някакъв начин трафика на съседната виртуална машина, може да доведе до denial of service. От това да спреш на някой веб сервер, когато ти поискаш. Wireshark. Що ви показвам Wireshark? Малко съм от дребни буквите, не знам дали... зум. Мога ги направя по-голем, много яко. Ethernet фрейма, значи това е един 60 байтов Ethernet фрейм. Що 60 байтов? Защото тук мисля, че му няма CRC-то. Т.е. в този механизъм за кепчърване на Ethernet фреймове. CRC-то не се кепчърва. Т.е. нещо, което картата проверява и стрипва. Не го дава на горните слоеве. Ethernet фрейма се състои от Ethernet header, който е те първите колкото са 12 байта. И mount padding. За падинга след малко. Само да хвана някой по-човешки Ethernet фрейм, някакъв с IP пакет в него. Т.е. някакъв протокол, дето и по-нататък ще го видим пак. Значи има Ethernet header, IP header, TCP и 4 байта TCP data. Но яко в този TCP стрим има толкова малко. Но в Ethernet header има destination, source, type. Т.е. тия, не съм го излагал, наистина това са полетата в Ethernet header. Това в момента е пакет, който съм... Пакет, който съм...
Да, аз съм го хванал от моята Ethernet карта и това е IP адреса на нещо, с което съм си говорил. И това там по-в края в дясно е IP адреса на моята машина. Но на физическо ниво, sorry, на Ethernet ниво, това е MAC адреса на моята мрежова карта, даже можем да го проверим. А, нещо не познах. Може и да не е до мен адресиран този Ethernet. На кого се подсъщава трафика? Не, ето бе. Обърках се, защото в Ethernet header са Destination Source, а навсякъде на другите места са Source Destination. Що са Destination Source? Питайте ме на бира. Не се ще има пътня, да обясняваме точно. Не, за свича. Да, като трутно. Това е моя MAC адрес, т.е. това е Ethernet frame адресиран до тази мрежова карта. От някаква Intelска мрежова карта. Е, това са двата специални бита, да ви споменах, Global Unique и Individual адрес, Multicast адрес. И те са просто два от битовете от Ethernet, от MAC адреса. Не знам дали забелязвате, на всеки път, където той клика отгоре, отдолу се маркират едни байтове. Да. Това са реално байтовете, които получавате. Тоест, кажем и така, в Ethernet хедъра, и това са 14-те байта на Ethernet хедъра долу в Hexalpto. Е, това е Destination-а, е, това е Source-а, е, това е Type. Тия байтове отдолу са байтовете, които текат по жицата. В смисъл малко енкоднати, нали, за да могат да минават през тия жици, модулирани със съответната модулация, че да могат да се предават през тия жици. Но ако хванете осцилоскоп и се вържете там и го декоднете, това ще са байтовете, битовете, които ще видите. Осцилоскопа ще видите и преамбала точно. Да, ще видите и тия неща, дето тук ги няма. Осцилоскоп не, но иначе ще има демо на Ethernet атака. Мисля, че следващия път? Не, следващата седмица или следващата седмица са разбрани? Да. Следващата сряда ще има. Ще ви донесем тук едни машинки, един свич. Май не сме в това. Изгубих се. Двентри. На тази бе мина вече. Да, минахме. Да. Извинявам се. А, тя се спи тук отворено отзад. Да. Не? Следващото е как работи свича? Да бе, нещо съм си. 2 и 3. Че да ви... Тук край се и... Възнал на фрейма... Тази свършва? Да. Значи имаме въпрос. Едно от три беше това. Да, това беше едно от три, следващото е две от три. Просто Боян бръкна в грешния файл. Не, той просто той свършва, аз не очаквам да свършваме. Този е на въпроси. Някакви въпроси? Какво е кръстосен кабел? Мисля, че има слайд за това секунда. Уния буквички, дето са подредени, точно обратно, като ги завъртиш. Идеята на този кръстосен кабел, преди да има MGI-MGIX стандарта, беше да можеш да вързеш единия компютър с другия компютър без свич. Защо е кръстосен? Защото ако от другата страна, примерно на първи чифт на едната машина изпращаш, трансмитваш дейта, то това трябва да отиде на втори чифт на другата машина, където да е в ресива да му влезе. И първи чифт от втората машина да отиде на втори чифт от първата машина, за да може на трансмит да отиде на ресив. Това нещо обаче се фиксва с MDI-MDIX. Това няма картинка за него ли? Няма картинка, не си спомням, сме спомняли изобщо картинка. Си спомням, че съм рисувал картинка за това нещо. Да, не. Прав кръстосен кабел, но в момента няма. Хората не знаят за него вече. Да, защото е автоматизирано и тия, дето пишат хардуера и софтуера на мрежовите карти, и фърмуера на мрежовите карти, и тия пишат фърмуера на свичовете. Те знаят за него. С други думи, аз като така да направя така и на обратно. Все ще работи. Да, да. Обикновено се бъдат прави, защото са най-простото нещо. Нали? Смисъл, първия пин стига до първия пин на другия край. Въпроси още? Зачекваме следващата тема в последните две минути. До тук си говорихме за Ethernet стандарта, топология на Ethernet мрежата, физическа
и логическа. Гледах му обвинително тук в момента. Не да направим прелора сега. Давай следващия слайд и въпред. Как работят случаите? Не работят, защото някакъв умен човек си, да? Да? Switch хъб. Хъбове трудно може да намериш в наши дни. Но ако трябва да си говорим за тях, хъбовете са half duplex флудинг устройства. Т.е. те емулират ония кабел, дето минава през всичките станции. Всеки пакет, който им дадеш, заминава на всичките портове. И то на ниво електрически сигнал. Ако направиш правилното нещо, само с пасивни елементи на един от портовете на хъба, това спира целият хъб да работи. Защото е просто, съвсем просто електрически усилвател на сигнал. Нещо по-сложно някакво. Да. И предлагам да си говорим за други неща, а не за случаите, защото няма да. Питайте нещо, да. За оптичен кабел също е 100 метра дълбина? Не. това е основната логика да ползвам оптични кабели, защото мога да ползвам на по-голем. А колко е максималното гърдо? 100 км на хоп. Повече. 100 км на хоп. Пър хоп. Да. Защо? Значи трябва да има ограничение. Значи, че... Защо трябва да има физика, питаш? Какво значи хоп? Значи до следващия усилвател или до следващото активно устройство, което по някакъв начин регенерира сигнала. Що е нужно, защото сигнала затихва. Да, тук е толкова висок, там е толкова висок. Какво ви се хръстелитни връзки за интернет? Дали някъде са ползват сателитни връзки за интернет? Да, не по нашите ширини. Вече. Вече. В Африка се ползва често сателит, защото там е скъпо да си купиш кабел. В далечната 99-та, аз като почнах се занимавам с тия неща, повечето айските в България бяха на сателитна връзка. И беше ново и модерно нещо, че имаме бързи наземни връзки до Европа. Интернетът идваше през сателит с съответните 500 милисекунди лейтънси, защото сигналът трябва да се разходи и да се върне. И да се разходи и да се върне в обратната посока, защото имаме раунд трип лейтънси. Това е... Тегаво е, не е готино. Някакви други въпроси? Аз имам един въпрос, който е много за среща и това е още много сега дискусия на това. Точно какво ми казах, как се върхте бързи кабели на него. Играх CS, има брутален лак, защото ми работиш SoundCard. Кой ти е работил SoundCard? Това е интерференция на сигнала от друг девайс вътре към сигнала. Или някакъв софтуерен чип. Да. Най-вероятно обаче дълното ти е било проблем. Всичко може да е. Трудно може да бъде по този начин. Нали, тоест, изобщо с всякакви проблеми, за да може да дебъгнеш проблема, трябва да може да го наблюдаваш, докато се случва. Трябва да може да си правиш проби с него. Okay. Благодарим ви за вниманието. Лека вечер.